Здравейте, днес ще ви разкажа накратко за градския транспорт в София. 50% от автобусите са експлоатирани 1 милион и 700 хиляди години. Още в мезозойската ера динозаврите са се превозвали по земите на днешна България. По някои линии като 76, 305 и 413 рейсовете са копувани от хана Спарух през 681 година. От тогава пенсионерите се дрънкат в разбитите каруци. За да станете шофьор вместо учебник инструкторите дават поредицата семейство Флинстоун, понеже ръждата по купето е като на голф единичка Стунинг от Пернишка батка миньор. Сутрин когато се качите пред очите ви се разкрива гледка като в най-големия зоопарк в света. Имате чувството, че вие сте единствения човек вътре. Температурата през зимата е минус 35 градуса. Ако все пак успеете да се преборите с белите мечки и да седнете, все ще се намери някоя 80 годишна баба отиваща в 6:30 сутринта да хване промоцията на мандарините, която ще започне да ви разказва как като млада винаги ставала на повъзрастните. И това няма да е края. В този момент ще се качи контролиор, ще пропусне екзотичните братя, ще дойде при вас и с прекрасния си дъх ще ви пита вие какво чакате, давайте билет. През летните месеци някои хора използват автобусите за сауни. Закон е винаги до вас да седи под начичка, да си чеше мадянките, да си навира подмишниците в носа ви или просто ще си търкаш кембето във вас. По завоите шофьорите си мислят, че са в Need for Speed и карат камион с бали. Изключително трудно е да се задържите прав, като ви люлеят с 8,5 по Рихтер. Мотото на линия 204 е: винаги има място за още един. Запомнете, че каквото и да става, вие никога няма да стигнете на време там, където сте тръгнали, ако въобще стигнете.